Знаеш как му викат на български на това? Магар е застанал, магар е излезнал. Знаеш как му викат на български на това? Под голяма люлка малка риба се крие. Няма проблем. Ние малките си ги харесваме. Да. Знаеш как му викат на български? Как? Къде го чукаш, къде се пука. Ние чукаме с помбове там, тя тръгва пръчка. Това да е си. Знаеш как му викат на български на това? Да би мирно седял, не би чудо видял. Това е доста приложимо за този томбак. Да би мирно седял, би се не спало. Мале. Така му викам аз. Че? На това знаеш как му се вика? На това на български му се вика пито платено. На български знаеш как се казва това? Как? Колкото толкова. Искаш ли да ти кажа една варненска поговорка? Я кажи. Това не е поговорка. Това е нещо. Дай човек. Човек. Варди се човек, да не излезне юрдечка, иска мъша да те изкълве. И да не казвам това. Дай да правим една снимка. Добре, знаеш как му викат на това на български? Как? Ново 20. Ново 20. Защото 10 плюс 10, горе-долу толкова. Но това знаеш ли как му се казва? Как? Не на български, но това му се казва, защото така между двете колчета, това му се казва английски гол. Може да покажеш нашата врата. Ето. Хоп. Като удариш града и влезне вътре, се води английски гол. Но това знаеш как му викат на български? И аз не знам как му викат на български, братле. Тук си е... На това на български му викат къде е трактора. Къде е трактора му викат? Тук, на това му викат да би мирно седяло, не би чудо видяло. Един приятел от Косенов град, знаеш как им вика на тия? Тъпани. Вика, няма ли да ни влезе някой бонус тъпан? Ето. Бонус тъпан. Ма не състезание. На български знаеш как казват на това нещо? Който рани, той ще фани. Ето, ние хранихме и тя ковна, ама на другата стойка. Я. Чакай кеп. Ало кеп.